Достъпът до Варненска дигитална библиотека се осъществява от сайта на Регионална библиотека Пенчо Славейков. Търсенето във Варненска дигитална библиотека е диференцирано на колекции, периодични издания, колекция Варненски периодичен печат 19-20 век и визуални материали, колекция пощенски картички, фотографии, календари, покани, афиши и други документи. Ако търсим информация за Морската градина на Варна, публикувана в периодичния печат, и изпишем в полето за търсене Морска градина, а след това изберем да търсим по предметна рубрика, базата данни ни връща 134 резултата. Интерфейсът ни дава възможност да ограничим резултатите по дата на издаване и източник. Избираме 1929 година. Резултатите стават 12, като един от тях е за кмета Михаил Колони. Отваря се описанията на статията и пълнотекстовото му изображение. От описанието на статията можем да последваме линковете за лица, геомаркери и предметни рубрики, свързани с темата. Ако статията продължава в повече от един брой, пълнотекстовият материал се достига чрез избора на датата. На страница 2 от избраният материал четем, че Михаил Колони е ангажирал специалиста градинар Новак. Изписваме Новак в полето за търсене и избираме да търсим по лице или автор. Достигаме до статията на кмета Христо Мирски «Заслугите на Антон Новак». При търсенето на информация за Антон Новак сме забелязали, че освен статии, в резултатите имаме и една обява или реклама. Правим ново търсене през поле обяви реклами, като отново изписваме Морска градина. В първия резултат четем, че бюфетът при Морската градина се отваря на първия ден от Великден и ще свири военната музика. Решаваме да потърсим повече информация за бюфета. Затова в поле заглавие изписваме бюфет. Избираме статията «Бюфет, морски бани и театър», в която можем да прочетем за строителството на морските бани, бюфета в морската градина и общинският театър. Как е изглеждал бюфетът в морската градина на Варна? За да разберем това, от колекцията с визуални материали изписваме «Бюфет» и търсим по заглавие. Излизат 11 резултата, един от които е пощенската картичка Варна, юнашки банкет при Морската градина.
През линка за предметна рубрика виждаме, че има и други визуални материали, свързани с морската градина. Затова избираме предметна рубрика Варна – морска градина. Достигаме до 184 визуални материала, свързани с морската градина. Четвъртият резултат ни дава представа как е изглеждал Антон Новак, създателят на морската градина във Варна. При търсене по вид на материала можем да изберем различни видове материали. Ако изберем да търсим в покани, разбираме, че през 1936 година Варненската девическа гимназия Мария Луиза е празнувала своя патронен празник в морската градина. Но как е изглеждала морската градина след 50-та година? Това можем да разберем, ако през контролирано търсене изберем времеви обхват след 1950-та година. Намираме пощенска картичка от 1980, която ни показва входът за морската градина на Варна.